На Есенс кино, само в дома на киното. Всеки понеделник София Филм Фест за учащи. От 26 септември до 19 декември гледайте Каръци, Спотлайт, Карл и още. Повече ще намерите във Фейсбук и на сайта София Филм Фест за учащи. Проектът е финансиран от Столична програма Култура и Национален филмов център с медийното партньорство на БНР.